Айде, господа кочкари, въпреки всичките проблеми днеска, правим една кайма сурова, която включва телешко шкембе, телешки сърца, телешки граклян, телешки черен дроб и телешка изрезка и патешки глави. Къде е готовата кайма? Вижте го. Зелено, шкембенци, месо, сърца, ето изрезка. Нагледно да се покаже. Леко слагаме патешки глави. Да има кост да не дрискат, но основата е шкембе, сърца, изрезка, граклян. Каймата се получава страхотна. Ще бъде пакетирана пак саламчета по 1 кг. Къде са? Търсете двете алабайчета, тук е истината.